Добър ден, уважаеми колеги. Добре дошли на днешното събитие, което аз наричам празник на книгите. Знаете, традиционно нашият университет, Варненския свободен университет, всяка година организира маратон на четенето, който е посветен на Световния ден на книгата и авторското право. 23-ти. Тази година инициативата е по-сериозна, по-мащабна, затова защото в рамките на университета се провеждат отворени врати, седмица на отворените врати. И те, разбира се, са посветени на Световния ден на книгата и авторското право и на инициатива, подета от Европейската комисия, която е под надслов Ден на европейските автори. И така, за мен е чест и удоволствие вече за поредна година да бъда водещ на маратонът на четенето. Първо, позволете ми да представя всички, които са част от днешния празник. Започваме с професор доктор Галина Шамонина, която е главен секретар на Варненския свободен университет. Сред нас е и професор доктор Велислава Николаева, която е директор на Департамента за чуждоезиково обучение и следдипломна квалификация, директора на библиотеката, на университетската библиотека, госпожа Даниела Чернева. И традиционно сред нас са студенти. Тук виждам студенти от подготвителния курс за езикова и специализирана подготовка. Виждам и служители от университета. Доцент Иво Стамбулиски също е сред нас. Добре дошъл и на него. Току-що в залата влиза и старши преподавател, доктор, старши преподавател Боряна Костова, която е част от преподавателския екип на департамента. Така че, общо взето всички, които имат отношение към днешния празник, са при нас. Освен това, искам съвсем накратко да кажа, че някои студенти заявиха желание за онлайн участие, така че и те също могат да се включат във всеки един момент. Да използвам случая и да поканя професор Шамонина да каже няколко думи, приветстваме по отношение на днешния празник. Ако желая, разбира се. След като ми дадохте думата, ми питахте дали желая. Ако става въпрос за книгите винаги желая, смятам, че това е духовното сърце на университета, това е университетската библиотека. Винаги много съзвучно това се е случвало през месец април в така деня, Световния ден на авторското право на книгите. И винаги е било съвместно с университетската библиотека. Аз се надявам, че вие ще намерите пъти към тази библиотека и той няма да зараства с трева. Ще го отупквате всеки ден, защото ходенето в библиотеката е не просто посещаване на едно звено от университета. Това е пътя към знанието, към образованието, към обогатяването на вашия духовен свят и защо не е естествено в рамките на университета и на вашето професионално мислене и бъдещо развитие. Така че той е посветен и на голяма наша българска поетеса, превеждана на повече от 30 езика по света. В това ние много се гордеем с Елисавета Багряна, обръщам се към студентите от подготвителния курс, които може би не познават творчеството й, но може да го намерите преведено, особено книгата Вечната и святата, и на руски език, и на украински, на английски, на френски, на езиците, които предпочитате, които владеете, някои от които са родни за вас, и да откриете в нейната поезия нещото, което докосва сърцата ви. Успех на маратона на четенето и нека да продължаваме тази хубава традиция. Благодаря, професор Шамонина.
наистина. За хубавите думи, да, наистина днешният маратон на четенето е посветен на известната българска поетеса Елисавета Багряна. Мисля, че няма нищо случайно в това. Нашият избор се спря на нея, за това защото именно на 29 април 1893 година е родена тя, ние отбелязваме тържествено 130 години от рождението на нашата талантлива българска поетеса, авторка на детски книги, преводачка. Така многостранни са нейните интелектуални интереси и аз след мъличко ще ви запозная с тях. Сега давам думата на директора на библиотеката, госпожа Даниела Чернева, която ще ни запознае накратко с историята на възникването на Световния ден на книгата и авторството. Благодаря. Уважаеми приятели на книгата, радвам се да ви поздравя с наближаващия празник 23 април, ден на книгата и авторското право. Идеята за този празник произхожда от Каталуния, Португалия, където на 23 април, денят на Свети Георги Победоносец, традиционно се подарява книга. Денят е празнуван за първи път през 1995 година. 23 април е символична дата за световната литература. Това е датата на раждането или смъртта на велики автори като Сервантес, Шекспир, Морис Дрюон, Владимир Набоков и други. Това прави естествен избор на Генералната конференция на ЮНЕСКО в този ден целият свят да даде почет на книгите и авторите. Насърчавайки всички и по-специално младите хора, да открият удоволствието от четенето и да зачитат приноса на тези, които допринасят за социално-културния прогрес на човечеството. Френският писател Франсуа Моряк казва: «Ако искаш да ми разкриеш сърцето на човек, не ми казвай какво чете, а какво препрочита». Днес сме се събрали да разкрием сърцето си, като препрочетем любими откази от скъпи за нас книги. Благодаря, госпожа Чернева. И така, колеги, както преди малко спомена и професор Шамонина, и аз анонсирах, сега ми се ще да направя кратко представяне на творчеството на изтъкнатата наша поетеса Елисавета Багряна, както преди малко отбелязах, 130 години от рождението на известната българска поетеса отбелязваме именно през тази седмица. Така че надявам се да ви е интересно. Действително, тя се смята за класик на българската литература. Живяла и творила в различни исторически времена, да ги наречем. Елисавета Багряна е псевдоним на Елисавета Любомирова Белчева, известна сред приятелите си като Лиза Багряна. Тя е известна българска поетеса, казахме, автор на детски книги и преводач. Така, накратко бих искал да ви представя нейният живот и творчество, затова защото наистина тя живее почти 100 години, на 98 годишна възраст. Родена е на 29 април 1893 година в София, в семейство на чиновници. Поради тази причина е принудена заедно с семейството си да пътува в различни градове, още от ранна възраст, в София, в Търново, в Сливен. Завършва специалността славянска филология в Софийския университет, но тъй като времената, в които тя следва, са много тежки, това е така нареченият междувоенен период, времена на изпитания за българският народ, времена на тежки национални кризи, да ги наречем, тя дава частни уроци като учителка, пее в хора на операта, участва като статист в Народния театър
И в този момент тя се запознава с цяла плеяда известни български интелектуалци, които слагат своят отпечатък върху българският литературен и като цяло културен живот. Запознава се през този период с такива популярни за българската култура личности, като професор Михаил Арнаунов, който е изключително ценен за българската наука, като събирач на български фолклорни текстове, с други класици на българската литература, като Йордан Йовков, Димчо Дебелянов и така нататък. Учителства за кратко време в Враца и в Кюстендил. През периода 1919 година тя сключва брак с един български военен, това е капитанът от българската армия, Иван Шапкарев, ражда им си син Любомир. Така, първите си творби тя печата още като ученичка, но в последствие, когато вече започва да осъзнава, че нейното призвание в живота е да създава поетически текстове, публикува своите стихотворения в списание Съвременна мисъл. Едно популярно за времето си списание и става член на емблематичния за българската литература кръг Звено. Много можем да кажем за този кръг, но понеже сме ограничени във времето, ще кажа само, че този литературен кръг има за цел да представя известни български автори на художествени текстове, които принадлежат на различни школи, направления, с различни поетики и естетически концепции за творчество са те, но всъщност те са обединени от идеята за това, че на таланта трябва да се дава гласност. Човекът, който се превръща в баща на този литературен кръг и известният по това време, а и много важен за историята на нашата литература, интелектуалец Димитър Подвързачов. Тя публикува под най-различни псевдоними Елизабета Б. Елизабета Пленнова, Ничия Долче, Микаела и Багряна. Естествено, в нашата литература тя остава популярна именно с последното си творческо прозвище Багряна. Оформя литературните си вкусове под влияние на различни автори в българската литература. Това са Пенчо Славейков, който е законодателят на модернизма в нашата литература, Пелю Яворов, може би най-известният български поет-символист. Разбира се, руските поети Александър Блок, Марина Цветаева, както и шведският автор Хенрих Ибсен. Много е интересна нейната житейска съдба, затова защото тя се развежда с Иван Шапкарев и става изключително близка с професор Боян Пенев, който всъщност е един от най-известните български литературни историци. Но точно в момента, в който трябва да се оженят, ненадейно професорът умира. Една несъстояла се любов. Познава се със световно известни личности, като Пабло Пикасо, художника, с Кемал Ататюрк. Сблъсква се с братоубийството на септемврийското въстание от 1923 година, кървав момент от българската история. По време на Втората световна война преживява бомбардировките над София, затрупана в руините на една къща, едва се спасява. Любопитен факт за нея е, че е първата българка, която скача с парашут. Стиховете на Елисавета Багряна, както вече разбрахте, са преведени на над 30 езика. През годините 1943, 1944, 1945 година, също така водоразделни в българската история, тя е предложена за Нобелова награда, не от кого да е, а от доена на българското езикознание по това време, академик Стефан Младенов. Умира в София на 23 март 1991 година. Съвсем накратко се питах да представя някои моменти от живота и творчеството ѝ, но струва ми се, че на днешния ден е хубаво да кажем кои са продуктите, произведенията на нейното литературно творчество. Тя наистина
твори в продължение на около 70-75 години. По-известните произведения са стихосбирките, Вечната и Святата, Търкулната годинка, Звезда на моряка, Сърце човешко, Пет звезди, От бряг на бряг, Контрапунти, Светло сенки, На брега на времето. Но разбира се, така, Слава като популярна българска авторка с така бляскаво бъдеще и дава първата стихосбирка Вечната и Святата. Основна фигура в лириката на Елисавета Багряна е жената, която се е разбунтувала срещу патриархалните ограничения в името на свободата и на съкровените пореби на своето сърце. Всъщност, с кратка скоба да кажа, може би Елисавета Багряна е автор на най-уникалните, да ги наречем, женски образи в българската литература и по-специално в поезията. Затова искам да ви кажа, че стихосбирката й, Вечната и Святата на Елисавета Багряна, всъщност е най-успешната и най-популярната й поетическа книга. Разбира се, успяваща женски образи, превърнали се в монументални въобще в българската култура. От нейните стихове се вдъхновява един от най-изявените майстори на четката и боите в българското художествено изкуство, Владимир Димитров Майстор. Така, майката е свят образ в стихосбирката Вечната и Святата на Елисавета Багряна, а пък за вас съм подбрал и картини именно на този художник. Владимир Димитров Майстор. Женските образи в стиховете на Багряна са с очертана магнетична любост. Любовта към децата. Важна национална черта на българката, според Елисавета Багряна. Трудолюбието. Характерна черта на българката, според Багряна. И нещо, което е подхванато от нея като тема, ако щете и като мотив в българската литература, е, че неизменен спътник и в живота на мъжа, и в живота на жената, в Багряна подчертава именно животът на жената, и в делник и празник е песента. Песента като спасение, песента като бягство от трудния живот. Да бъде обичана, да бъде невеста, съкровеното желание на българската девойка, всъщност е нещо, което съществува като послание в почти всички художествени текстове, създадени от Елисавета Багряна. Създадени са много книги за живота и творчеството на Багряна. Наистина, тук само искам да подчертая в заключение всъщност, че в нейния дълъг художествено-творчески път търсенията ѝ са разнопосочни и се очертават много преображения. Действително, в различните времена, в които тя твори, в един момент се обръща към символистичната естетика, в друг момент към реализма, достигаш до натурализъм, след това отново така обръща своят творчески взор към модернизма, но така или иначе всичко, което тя създава, независимо от естетическата посока, която е отправен нейният поглед, е уникално за българската литература. И тя заема наистина достойно място в, може и шаблонно да прозвучи, но в съкровищницата на българската художествена словесност. Благодаря ви за вниманието. С това исках да ви запозная по отношение на живота и творчеството на нашата бележита поетеса Елисавета Багряна. Надявам се да ви харесало представянето. Така. Сега предлагам да започваме с четенето на художествени текстове от любими
автори и техни произведения, които ви допадат. Като за начало ще започнем с студентите от подготвителния курс, чуждестранните студенти. Нека да започнем с Анна Гогол, която е от Русия, и тя ще ви представи поетическия текст Озиманди от Пърси Бишели на български и на английски език. Заповядай, Анна. Представявам сонета Озиманди, който е написан през 1818 година от Пърси Бишели, известен английски поет, представител на романтизма. Сред най-значимите му произведения са поемите Адонаис и Освободеният Прометей. Втората му супруга е известната писателка Мери Шели, автор на Франкенщайн. I met a traveler from an antique land who said to vast and trunkless legs of stone stand in the desert. Near Zemon's sand, half sunk and shattered visage lies whose frown and wrinkled lip and sneer of cold command tell what that sculptor wells his passion's red which yet survived, stamped on those lifeless things. The hands that mocked them and the heart that fed, and on the pedestal these words appear. My name is Ozymandias, King of Kings. Look at my works, ye mighty, and despair. Nothing beside remains round the decay of that colossal wreck. Boundless and bare, the long and level sands stretch far away. На български перевод от Илья Люцкан. Странник непознат от край далечен ми разказа. Два огромни крака сред пустинята стърчат, изваяни от камък. Но в пясъка до тях напукан и полузарит лежи на мъж ликът. Усмивката на този лик над мен е студен. Говори, че воятелят добре е разгадал човека. Страстите му и до този ден от камъка надничат. Страсти на човек бежал. Аз Озиманди си ми, цар си на царете. Делата мои всички с завист погледнете. Все още напиете сталате, слова личат, но друго нищо няма. По край тая развалина огромна боли пясъци мълчат. Самотни безжизни и безжизнени се губят в безкрая. Всичко. Добре, благодарим на Анна. Нека да продължим с Мария. Мария Гойко, тя също е от Русия. Ще ни представи стихотворението Бетховен от руския поет. Да, ще представя стихотворение Бетховен от известен руски поет-преводач и член на Съвета на писатели на СССР Николай Алексеевич Заболоцкий. В тот самый день, когда твои созвучья преодолели сложный мир труда, свет переселил свет, прошла сквозь тучу туча, гром двинулся на гром, в звезду вошла звезда. И яростным охвачен вдохновением в оркестрах гроз и трепете громов поднялся ты по облачным ступеням и прикоснулся к музыке миров. Дубравый труп и озеро мелодий ты превозмог нестройный ураган и крикнул ты в лицо самой природе свой львиный лик, просунув сквозь орган. И пред лицом пространства мирового такую мысль вложил ты в этот крик, что слово с воплем вырвалось из слова и стало музыкой, венчая львиный лик. В рогах быка опять запела лира, пастушьей флейтой стала кость орла, и понял ты живую прелесть мира и отделил добро его от зла. И сквозь покой пространства мирового до самых звезд прошел девятый вал. Откройся мысль, стань музыкой слова, ударь сердца, чтоб мир торжествовал. И имам още превод на български язик. Точно в деня, когато твоите съзвучия преодоляха трудния свят на работа, светлина победи светлината, облак примена през облака, грим падна върху грима, звезда влезе в звездата. И яростно обзет от вдохновение в оркестрите на гръмотевчените бури и трипката на гръмотевиците, ти се изкачи по облачните стъпала и се докосна до музиката на световете. С дъбови тръби и езера от мелодии ти преодоля нестроен ураган и ти извика в лицето на самата природа, като прикара лъвското си лице през органа. И в лицето на световното пространство ти вложи такава мисъл в този вик, че словото свик избяга от словото и стана музиката, задовенчая лицето на лъва.
В ругаты на бека лира запял нова. Коста на орел стану в чарска флейта. И ти разбери живота красота на света, на света, и раздели доброто от злото. И през покоя на пространството на света, девета вълна премина до самите звезди. Отвори се мислата, стани музика, слово, удари в сърцата, за та триумфира светите. Това е всичко. И така продължаваме с едно класическо произведение, което се надявам да хареса на всички ви. Предполагам, че повечето от вас го познават. Давам думата на Сергей Старчалс от Русия, който ще ни представи стихотворението «Зимна вечер» на геният на руската поезия Александър Сергеевич Пушкин. Заповядай, Сергей. Александър Пушкин е най-популярен писател на поезия в Русия. Всички от училище помнят стихотворението му. И аз ще прочета едно най-запоменяще се мои на руски. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверя она завоет, то заплачет, как дитя. То по кровле обвешалой вдруг соломой зашумит, то как путник запоздалый к нам в окошко застучит. И наша ветхая лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла у окна? Или буря завыванием, ты, мой друг, утомлена? Или дремлешь под жужжанием своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка, сердцу будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем с горя, где же кружка, сердцу будет веселей. На булгарский. Буря покрива небо, то смгла, снежные вихри вертейки, то като звертеш ти вие, туж те плаче, като дете. След того по край порутриня покрив, извежнеш сламата ще зашумоли. Като закиснял путешественник, ще почука на прозорцени. Наша та понятова барка е печальна и мрачна. Като сити моя старица примылкла на прозорце, иль буря вешта, ти приятелка си уморена, иль дремеш под брымчанието на своето веретено. Да пием, добра ми приятелко, за моято бедна младост, да пием от скърба, къде е чашката. На сърцето ще му беде повесело, и спей ми песен като снигер, тихо от вид морето живял. Спей ми песен като двойка, сутрина отшила за вода. Буря покрива небо, то смгла, вихри снежные вертейки. Ту като звертеш ти вие, ту като заплаче, като дете. Да пием добра ми приятелку, за моя то бедна младост. Да пием с горест, къде е чашката, на сърце ще му биде повесело. Това е преводачът. Вие ли го преведахте? Стихотворението? Или има име преводача? Так и так. С переводчик и сам что как. Защото има много хубав български преводач на стиховете на Пушкин. С такова популярно име Иван Иванов, но има прекрасни преводи. Аз имах същия въпрос. Превода ваш ли беше на Николай Заболоцки? Господин Малинов. Помагаше. Да, да. Добре, благодаря. Моля, посмех за Пушкин да помогна. Да. Това трябва да превежда. Да. Добре. Колеги, да продължаваме. Сега давам думата на Кристина Мегина, която също е от Русия. Когда мне в немочь пересидеть беду, когда поступает отчаяние, я в синий троллейбус сажусь на ходу, в последний, случайный. Полночный троллейбус,
по улице мчи, верши по бульварам круженье, чтоб всех подобрать, потерпевших ночи, крушенье, крушенье. Полночный троллейбус, мне дверь отвори. Я знаю, как зябкую полночь твои пассажиры, матросы твои, приходят на помощь. Я с ними не раз уходил от беды, я к ним прикасался плечами. Как много, представьте себе, доброты в молчании, в молчании. Полночный троллейбус плывет по Москве. Москва, как река, затухает. И боль, что скворчонком стучала в виске, стихает, стихает. И на булгарски. Угата ме невозможно да преодолея беда. Угата набира отчаяние. Аз скачу син тролей. Крайнее, случайнее. Сред нощен тролей по улице карай. Кржи по булеварде. Задаст береш всички. Потерпели през нощта крушение, през нощата крушение, крушение. Сред нощен тролей отвори ми вратата. Аз знае как студена нощ пасажирите ти, матросите ти идват на помощ. Аз тях неведнъж бегах от беда, аз тях докосвах с раменът си. Колко много представите си, има добрина в мълчанието, мълчанието. Сред нощният тролей плува из Москва, Москва като река загазва и болката коята като скорец би слепоочията стихла, стихла. Избрал съм си един кратък текст на един автор, Бернар Вебер се казва, Денят на мравките е неговата книга. Текстът се нарича Двойственост. Цялата Библия може да се сведе до нейната първа книга, Битие. Цялото Битие може да се сведе до неговата първа глава, главата, в която се разказва за затворението на света. На своя ред тя може да се сведе до първата дума в нея – Берехит. Берехит, което означава в началото. Думата може да се сведе до първата сричка в нея – Бер, което означава това, което е родено. Сричката може да се сведе до първата буква – Б, която се произнася Бет и се означава като отворен квадрат със стрелка по средата. Този квадрат символизира дума с яйцето, зародиша, частицата, призвана да бъде родена. Защо ли Библията започва с втората буква от азбуката, а не с първата? Защото Б представлява двойствеността на света, докато А е първоначалното единство. Б е еманацията, проекцията на това единство. Б е другото. Произлезли от едно, ние сме две. Произлезли от А, ние сме в Б. Живеем в двойствен свят и в носталгия или търсене на единството на Алеф, на точката, от която е тръгнало всичко. Благодаря. Да, особено за буквата Б, защото в ортодоксалната религия, например, на всички славянски часовници, аз имам предвид да речем Кремъла в Новгород, в Москва, буквата Б се изпуска на часовника, защото е буквата на дявола, бяки. Нали? Часовника няма 1, 2, 3, 4, 5, 6 до 12, е А, В и дальше ГД, нали? Да. Обаче Б няма. И това е една особеност. Да. И сега, като казвате за двойствеността, може да се намери нещо, но там е силата на дявола, на съблазънта. Да, много интересно, много хубав текст, интересен. И благодаря Алеф, Боряна ме поправи тук. Да, не, не, да, Алеф, точно. Грешката е моя, това е така е, така е. Да, така е. Добре, благодарим още веднъж. Други колеги, желаят. Може би аз. Аз трябва да кажа, че Елисавета Багряна
не е сред моите любими автори, но считам, че трябва да отдаваме тази дан на уважение към творчеството и нейната биография мен така ме впечатлява, защото тя извършва нещо, което цял живот и тежи. Когато напуска семейството си, за да стане поетеса, тя напуска не само мъжа си, тя изоставя детето си. А пък виждате какви чудесни детски книжки пише. Аз смятам, че тя по този начин се опитва да се реваншира. Има такъв факт в биографията и на нейното литературно четене. Присъства и сина и в една възраст около 13-14 години, без да знае, че това е майка му, защото тя пише по литературен псевдоним. И другия факт в биографията, която ме впечатлява, че това е българска поетеса, която два пъти е виждала Халеевата комета. Във връзка с това Юлия Друни напише едно стихотворение, оценявайки факта как кометата и поетесата се срещат два пъти в небитието, нали, в космоса. Така че това е много интересен факт от биографията и също. Аз си избрах едно стихотворение, което той е от Вечната и Святата, но е в много интересен стих, с много познати думи, което някак си подсказва, че тя ще стане и много интересен детски автор. Че на децата трябва да си говори, нали, с разбираем език. Въпреки всичко, стихотворението е много интересно. Казва се като слънце и е изградено така на сравненията. Като така, първото е като зрънце, като просено зрънце от крилатия вятър посято, тя пониква несетно в душата и пораства, класи и озрява. Като птичка, като мъничка птичка, през морето от юг долетяла, в сърцето невинно заспало, тя се свива гнездо и запява. Като слънце, като Божие слънце, над живота ни е кратък и беден, и дори над деня ни последен, тя изгрява греховна и свята, като песен, като майчина песен, ненадейно в чужбина дочута, поразява беглеца залутан, любовта, съвестта на земята. И ще ви прочета всъщност цялото стихотворение и тези сравнения са винаги за любовта. Един превод, този път обратен от български на руски, на една млада руска поетеса Евгения Шарова. Как слънце, как семя пшеницы, що ветер посеял крылатый, в душу твою проникая, прорастает и созревает, как птаха, как малая птаха, что с южных морей прилетела, чье сердце невинно и смело поет и гнездо завивает, как солнце, как Божие солнце, над жизнью короткой и бедной, над днем нашим самым последним восходит в грехе и святая, как песня, как матери песня, услышанная на чужбине, заблудшую душу обнимет. Любовь — это совесть земная. Благодаря. Превода много добър. Аз прегледах няколко превода, но може би има и значение, че много млад човек превежда. Поетеса също, но прекрасен превод, много близък до оригинала. Както поетите умеят сам. Да. Добре, благодарим на професор Шамони, на други колеги. Аз много харесвам българските поети. Един от тях от любим мой е Павел Матев, който е известен, разбира се, с любовната си лирика, но той има не само любовна лирика, да. И аз реших да прочета стихотворение негово от поета към поетите. Негово стихотворение, посветено на българските поети. В тъмна нощ. Защо в тая тъмна нощ сънувах мъртвите поети? Аз нямам спомени от тях, освен безсмъртните куплети.
Сънувах стария Балкан, оная козлодуйска рота, и там, като скалите ням, лежи прострелян Христо Ботев. Студена, каменлива пръст, на нея той полека стине, закрил с малкия си раз поробената си родина. В някаква мансарда сврян, огорян от собствени прозрения, там Яворов е замечтан пак от хайдушките купнения. И люби Лора, може би, защото е далеч, защото са две връждуващи съдби, тъй както злото и доброто. В ученически шинел, из пролетарските квартали, върви към клуба бардът смел, човешките души да пали. А нощем, смирнински сломен, кръвта си огнена ще плюва, но оня вик да бъде ден, все по-далече ще се чува. Самоубийства и любов, сражения, туберкулоза. Поезио, не млъкваш зов, крила в делничната проза, гнездо на смърт и на разкош, на пориви и всеотдайност, ту ясен ден, ту черна нощ, неразгадаема и тайна. Чудесно стихотворение. Други, ако има желаещи, аз тук постоянно влизам в онлайн пространството, но към момента няма други освен мен в сайта, който, в линка, който сме заявили, тъй като имаше заявки за участие, но явно в момента няма. Така, други колеги? Да. Благодаря на всички, които се включиха в маратона на четенето. За тези от вас, които споделиха любими откази от любими книги, са нашите грамоти. Аз също така искам да ги поканя да си изберат от книгите, които са разположени в дългото на залата, като подарък от днешния ден и спомен. А също така да ги приканя да разгледат и нашата изложба от Европейска художествена литература във фонда на нашата библиотека. Да. Може би да грамотите първо. Ще ги изключим. Която е в различни езици, можете да си изберете езика, който, на който искате да я прочетете. Госпожа Чернева, беше така добра, също да ви покани, заповядайте. Не се стеснявайте. Давайте пръвно. Елисавета Багряна била безнадежна дълги години в бъда Елисавета Багряна. Да. Я не знаю, что я не знаю, что я не знаю.